Добър ден, мили мои ученици! Ето, че дойде и последният ни учебен час. В този час, когато аз ще ви раздам свидетелствата, за да ви кажа: отивайте здрави, щастливи, весели, такива каквито сте, умни в пети клас, и покажете, че не напразно 4 години сме били заедно. Мили деца, седнете. И ми кажете как се чувствате. Добре, добре, добре. Добре. Защото завършваме успешно учебната година. Да. И защото сте здрави. Да. Аз също се радвам. И то с такова нетърпение чаках този последен час. А сега не мисля, щеше да е дошъл. Щеше да е хубаво да имаме още малко време, нали? Да. И вие ще идвате до година, за да ми казвате колко добре се представяте в пети клас, колко са добри учителите, колко интересни неща изучавате. Ще идвате ли да ми казвате? Да. Ще ви чакам. Свидетелство.
последен час. Часът, когато аз трябва да ви раздам свидетелствата, за да знаете и да докажете на света, че 4 години вие сте постигнали всичко, на което може да ви научи началното училище и началната учителка, вашата госпожа Гунчева. Този час ще бъде нашия последен час за раздяла. Деца, научихме много неща. Аз ви научих на това, на което са ме учили и мен. Вие ме научихте на много неща. Взаимно се научихме как да се уважаваме, да се обичаме и още нещо, как да бъдем приятели. Защото факт е, че всички се зарадвате, че оставате в един клас, показва, че сте се сприятелили и че държите един за друг. И искам, докато завършите и след това да се търсите, да си помагате и да си спомняте за хубавите мигове, преживени в тази класна стая. Мили ученици, много ми е трудно да ви кажа, довиждане, няма да ви го казвам. Вие ще останете в това училище, ще идвате при мен, така както идваха. Спомняте си голямите, как и батковци, сега осмокласници. Спомняте си как ви раздадоха книжки в първи клас. Искам вие да раздадете на новите първокласници книжки и за всички тържества да бъдете с мен, така както бяха и те. Деца, научихме се да учим. Научихме се да се уважаваме. И кой беше нашият най-добър приятел? Книгата. А тя никога няма да ви подведе. И така, зная, че добре сте се подготвили да кажете по няколко думи в този час, аз няма да ви изпитвам. Изпитвах ви достатъчно и зная какво знаете. Доказахте и показахте всичко. Искам и като пораснете в пети клас да го покажете, да бъдете упорити, амбициозни, старателни и да покажете всичко хубаво, което можете. Бъдете трудолюбиви деца и книгата да бъде с вас. След игрите в уречен час, но усетно ще пристъпя аз, нежно както майката шепти, ще запитам, искаш ли ми ти? Ти речи такова, ще се спреш, ще ме грамиш, ще ме зачетеш и ще грени. И ще грени хиляди очи, светлина в твоето очи. Ще опирам степ до вечерта, при деца различни по света, бели, жълти, черни, всичките са прекрасни като теб, дете. Те са умни, честни и добри, знаят много песни и игри. Ти с ръка, когато ме държиш, с тях ще разговаряш и дружиш. Хубавата книга като слънцето, която е една от всички деца, дава светлината на съзнанието и силата на мечтата. Хубавата книга е искрен приятел, когато и когато се мръзне, тя не се сърди, а когато и вярва, тя не се лъже. Книгата дава Божия, тя влиза в живота на хората и остава за края да има любов към мен. Хубавата книга пленява скоростта на народния език, език на книжовници и бунтовници, оцеляли герои през вековете. Българският език е моята гордост, моята радост, моята съдба. Българският език се чувствам гражданин на света, защото е древен случай, защото е език, на който са писали много книжовници, позбавили се с народите българското име. А истината, че през вековете ни е водил род това бърде, което е превърнал България с нарядна владителка и духовен водач на славянството. Горди сме, че в съзнанието на всяко те е отпечатано. Това са тясни мъка, степа, степа, всеки ми. Златна майчина, зърка, златни, бъдолу, зърди. Пережни от лука, очи, от глас, не си си ги навя, не достигам и едно, да хвърдам.
всяка моя ден. Щом съм с тези език мой родин, щом съм с мен език свещен. Обичам те, българска, между рук сладък, най-сладъка. Като аз позвърлива, меч на майстор, позорник хате. Отечество, любезно, как хубаво си ти, как чудно си нея, небето ти безкрайно, как твоите, как твоите картини, месеци умайни, при всеки по-много, но много красоти, от вечните долини, там полини гиганти. Земята пълна светла, небето си брилянти, отечество, любезно, как хубаво си ти. Остави дружелюбна класна стая, остави весело звуче. Днес остава вътре мястото за всички вакансия тече. Бяха сме българи, българи нови. Палатки бели като сняг и златни лагерни огньове, поляни със щурци и злак. Зарадвани, нетърпеливи, тръгваме в този час, да по-големи, по-щастливи, днесе да се върнем в пети клас. И когато дойдете за пети клас, искам да ми се обадите, защото трябва да видя дали сте пораснали, дали сте станали по-силни и по-хубави. Но за да отидете в пети клас, деца, сега всички поред на номерата ще минете, за да ви дам свидетелствата. И така, успешно преминава в пети клас Анна Георгиева Лулчева. Успешно преминава в пети клас с пълно отличен Елинка Петрова Синапова. Заповядай, Елинка. Успешно преминава в пети клас с отличен успех Иван Димитров Маратил. Заповядай, Иване, честито. Успешно преминава в пети клас с пълно отличен Ивелинка Георгиева Куртева. Заповядай, Иване, честито. Как он готов делать панад? Как он готов делать панад?
успешно преминава в пети клас, отличен успех, Илиян Асенов Динков. Заповядай, Илианче. Успешно преминава в пети клас с отличен успех и Красимир Михайлов Куленски. Заповядай, Краси, честито. Подпиши. Заповядай, Милосаче, честито. Минава в пети клас с отличен успех Михаил Георгиев Гаджев. Руменова Герова. Успешно преминава в пети клас с отличен успех Петя Огнянова Шутева. Заповядай, Петя, честито. Успешно преминава с отличен успех в пети клас Силвия Георгиева Батиева. Заповядай, Силвия. Преминава в пети клас с отличен успех Стойко Жеко Жеко. Успешно преминава с отличен успех в пети клас Тодор Валерий Давидов. Заповядай, Тоше, честито. Кой се е кликал? Успешно преминава в пети клас на отличен успех Трифон Йосифов Добрев. Успешно преминава с отличен успех в пети клас Цветан Ботев Велинов. Честито, заповядай. Успешно преминава в пети клас с отличен успех Светанка Славчова Ботев. Заповядай, се честито. А сега, деца, както съм ви обещала, отиваме да празнуваме. Готови ли сте за празника? Шест.
Наистина благодаря, но най-големият подарък за мен са вашите усмивки. И когато утре се срещнем в улицата и ми се усмихнете, да знаете, че аз съм най-щастлив човек. Чухте ли? Да. Така че не се стопете да се усмихвате. Най-хубавото нещо, добрата дума, железни врати отваря, нали? Да. Запомнете го. И ако искате да ви обичат, да ви уважават, уважавайте и вие. Трябва да дадеш, за да получиш. Ами да тръгваме, деца. Към пътя за Thank you.
просто вече оттам нататък те ще решат нещата и направо ще им платят там и да звъни транспорта. Значи до след 2-3 часа те ще звънат на моето. Дасти ме, моля ти се, о душа, мир, любовна, о, на, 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 о,